която продължава. За това обичащи предизвикате на музика, за всички приятели на Фейсбук. Купи ми, купи му доле младо, на бяла гушка, на бяла гушка, му доле младо, а търпе даже. Thank you.
Сега пристигна много специален поздрав. Продължаваме с една хубава, тежка, бисерска ръченица. За гостите от Бисер много специално. Пламен Сидеров, майстора на клавира. Пожелание, соло клавир, ръченица. Айде, късмачани всички на дансинга. Айде на ръченицата. Ученицата продължава.